1 декември, обед е, чувам си от работа, бяхме сутринта на кога тренировка и сега заслужено зареждаме с енергия. Ще свършим още малко работи до вечера, ще му разпуснем малко, ще махнем тази четина. Така, отчета да задина е това договора, поне по план, ще видим кога се получи. Вижте колко е така, много готвен на жълто, препоръчвам заведението. Не съм спонсорирали, просто не съм харесал. Айде, с Бога!